Възможните причини за повреда на турбокомпресорите са замърсяване на маслото. Това много често се причинява от нередовна смяна на масло и нередовна смяна на филтри. Много често забелязваме, че този проблем се проявява при автомобили също, които имат смяна на масло на дълги пробези, например 30 000 км, както напоследък изискват производителите на автомобили. Тази смяна на масло на голям пробег води до бърза карбонизация на самото масло и то става, така да се каже, абразивно и причинява повреди по турбокомпресорите, точно заради това нещо, че не се подменя на време или на голям пробег. Препоръката за да си удължите живота на турбокомпресорите и да нямате проблеми е да сменявате на съвременните вече двигатели маслото не на 30 000, ами примерно на 15, най-много 20 000 км и задължително да се подменя масления и въздушния филтър с маслото. Това редовно обслужване ще ви предпази от съкратен живот, така да го кажем, на турбокомпресора.